Я съм Дърсалерито при мен. Бумплей, Фред Боб? Да. А, опетомихме си кучета. Да. Виждате просто какви помяри. Разхожихме се. Да. Вижте, сега ще обясня. Това синьо туска е синята кришка на Дъб Стайлер, казва се Джони. Сливавото е моето, жамче е женско и се казва Лара. Оранжевото... Да, защото ние е измислил име и сега в този епизод специално ще им направим колипка. Yeah. Така, нека започваме. Ами... А бе, ще ги вкараме, не се бойся. Приятно, дами и господа, някой татка нещо прави и ще го убия. Пътя. Не е много голям. Дами господа! Тара, да, да, да. Спри с чалгата. Бръдни! Така. Моя ли, Лара? Да, Лара, а това е Сан. Добре, айде сега да ги направим. Не, неговия шам Томи. Ба, де знам. Не, шеф, ще бъде... Не, шеф, не, шеф, не, шеф. Извинете, хора, отивам до кина, също малко ще дойда. Добре. Повярвайте, има запик. Не, обзикам се. Али, Фред Боб! Точно тук ли трябваше да стоиш? Тето, ако липката, ако скуча да те опитомим. Еми, аз се опитвам от отдема, той издигат камък. Не те го киквай! Добре. Ай, дай го само Ичко ми пише, бе, човек, бе. Ааа, лъжи бил, как е нема да пия ми. Не, наистина бя. Добре. Ай, на бас. Поне можеш, чакай, той ще бъде с едно нагоре. Не е това. О, няма, е, ние няма влизаме, е така. Те ще излезнат през това, те от това излизат, те са ниски. Няма да ги накараме да клетнат и те няма на къде да бягат, бе, човек, бе. Ето бе, така. Добре, майче, не беше да се направим толкова голям. Добре, сега си викайте помярите. Аз ще викна Лара. Аз ще си го бута, моя Джо. Няма аз моята Лара. Тя веднага идва, гледай. Сто! И мене! Спирай клипа! Аре, ето обърнахме се и ще направихме душарите. И ето виждате. И тук са се разменили местата на Фред Боб. Трябва да е по средата, ама няма нищо. Не знам. Какво?
Къде е то лагер? Ще запалим едно дърво. Не, взимаме недарак, слагаме си, слагаме си на няко... Хайде да правим питник. Не, чакай първо да направим това, моля. Добре. Често има. Не знам. Мисля, че в средна част е малко. Чакай, не мога. Чакай. Не знам къде си. Едва голямото дърво е, ла. Ма се подпалят и други неща. Къде си? Оф, така... Готово. А, добре. Секунда. Ай сега питник. Вижте къде отом до кво яко. Уга-ча-ча. Кой направи стълби? Кой сложи стълби? Казах стълби, айде да правим следващия епизод къща на дърво. Не, да, кула това. От дървото ще гледаме. Едно джънгъл дърво. Ще вземем саплинг от джънгъл дърво и ще го сложим близо до къщата да е голямо. Аз правя една. Айде, ако искате да е това, да, за този епизод. Чакайте да спуся саплинг. Да. Панче, ти срещу мен. Панчинка, ти е тук. Е тук. Ти заставаш тук. Панче застава е тук. Аз застава тук. И втори. Пазете. Да.